Здравейте хора, аз съм Ендър Хекс. И днес ще играем в драфт епизод 2. Да започваме. Тук ще изберем 4-3-3 атак. Капитанът ни ще е Суарес. Десното ни крило Мина. Ще започнем от резервите този път. Така, Навас. Охо, Варан. Сега всичко добре. Добре, имам си Халф. Уилям. Педро така. Левандовски. Тук ще вземем. Следващият Гризман или Инеста. Имаме нападател, така че Инеста. Вземем тук вратарът. Бускетс. Няма просто как да го пуснем. Вземаме си го. Ди Мария тук взимаме. И тук вратар си имаме Навас. Тук Навас, добре, тук си имаме Варан. Левбек нямаме. Добре, Перейра. Десен бек нямаме. Този, добре. Халф имаме Инеста. Добре, Ракитич. Взимаме тук Мюллер. Хамес Родригес тук. И Кристиано Роналдо отляво. Какъв отбор, само слагаме Навас сега. Варан Роналдо. Нещо тук. Така. Десен бек нямаме. Така. Да, така ще го оставим. Сега ги подредим. Всъщност няма. Така остана. Така. Започваме. Значит, менеджер. Този Сим драфт. 186. Добре. Първи матч е срещу Франция. Какъв тежък матч. Добре да видим 1-0, 2-0. Варан и Инеста. Добре, Суарес 3-0 побеждаваме. 4-1. Какъв матч само. Сега срещу Германия. От тежък, по-тежък матч. Започваме. Добре, Варан. Суарес, Ракитич, браво. 3-0. Браво. Също Белгия. Бием Франция и Германия. Едва ли ще сгубим от Белгия. Хайде да видим. Ракитич. 1-1, 4-2. Какъв матч само. 4-3. И за финал сме с Колумбия. Получават Англия и Турция. И Чили. Да видим дали ще победят и нас. Не победихме Белгия, Германия и Франция. И да видим какво ще стане на финала. Не, това не носех. Как човек, как ще ни бият? Добре, нещо. Втори сме. По-важното е, че победихме Германия, Франция и Белгия, но не знам как ни победиха Колумбия. Добре, вземем си паковете Мегапак и Премиум Голд пак. Ще отворим първо Премиум Голд пак. Тук Хамшик е добър пак. Вземем следващия пак. Мегапак. Отваряме го и тук. Добре, стигам за сезон Гименес. Карлос Бакъп, който ни вкара сега
Той ще е кратно този епизод. Аз бях Wonderhex, не забравяйте, абонирайте ли да харесате и чао!